Сега ще направим упражнения за устните. Първо ще изпънем вратлето нагоре и езичето наляво и надясно. Би било добре да направим 3 серии по 20, след което устни напред, усмихваме се. Отново е хубаво 3 серии по 20, след което ще изпълним с въздух от едната бузка в другата. Три серии по 20 и след това ще задържим статично 1 минута. След което ще направим, скриваме устните, статично 1 минута държим, скрили сме устните и сме се усмихнали и след това ще направим 1 минута динамична усмивка. И това ще е днешната ни практика.